Здравейте на всички, добре дошли във втория епизод на Майнкрафт. И продължаваме със света си. Миналия епизод се направих тази мина. Иначе нищо друго не сме банали по къщата. Чакай. Какво свети? Защо това свети? Ехо. Не ми е заредил мапа ли? Идеш честа? Не. Кое свети, бе? Майко мила. Дай миналия епизод ходихме на татика, за да посъбираме тия всичките ресурси. Майко, колко много манжа. Има ли тук печена? О, има. Само още малко дъски. Така. Имам ли кирка? Съжалявам, ако не виждате. Но просто не съм намерил никакъв кол. Отварям. Те неща, които... няма ли малко кол? Знаете ли какво? Аз мога да отида, да спя и ние сме близо до планини. Има да отидем и да си грайднем малко. Но е много странно това, дали не е от печката? Фак. Ой, те се върна. Амаче. Да се наспим. Ето. Вратата е много бъгава. Охо! Охо-хо-хо-хо-хо-хо! Майко мила, колко много кол! Хубаво да има много. Хора, ще се върна, когато вече изкопая всичко това. Така, хора, изкопая го всичкото. Охо. Няма става да има много кол. Много кол. Супер. Сега пък реши да вземе играта. Майнкрафтско време. Къде още имаше? Горе.
Така. И тази вода ще някъде. Имах предвид, когато си, нали, смелт на айрона, да си го изпеча. Е решил да ми даде супер кол. Лак. Убия това прасе. Ако някой е спал. Не викам. Не. Била тежко. Сега повече или да си тека всичко. Всъщност аз ще сложа, за да си тека айрона. Да си направя торкове. Мали имам доста много. Да, ще съм почна. И няколко тук. И вече му осветле е... майката. Всъщност аз мисля да се впусна надолу, защото когато вали, лаги, нали, виждате, впият са горе. Още малко точно. Така. А сега вече вие можете да виждате. Ще се изненадате колко съм копал. Всъщност е добре да имам един крафтинг тейл в мен. Когато ми потрябва да мога да си направя нещо. Сега ще направя още една. И меч. Кирка. Второ е така. Манджа. И някакви блокчета, само че искам да ги стакна. Добре. Блок. Бе. Блок. Какво беше? Това е хубавия сетъп. Хора, казвате какво да правим тук, защото искам нещо, но за начало съм замислил да си направя нещо като малко заграждение, т.е. като стена. Или не. Абе, вие ще кажа... Улала. Този кол после ще го мина. О, фак.
Майка! Хора, погледнете Майнкрафт каква е. Значи, преди ми трябваше кол. Т.е. в първи епизод ми трябваше кол. Фак. Но сега имам много кол. Гледнете на какво прилича Майнкрафт. Когато ти трябва нещо, го нямаш. Т.е. го няма. Но когато вече имаш няколко от него, го има навсякъде. Ето какво представлява Майнкрафт. Дори в реалния живот, дори в другите игри. Не. Аз трябва да отида. Ще се върна. Ще се върна, когато отида догоре. И да, просто майко ми колко много кол. И така, хора, ето ми как при лага. Между другото, един мой приятел ми помогна, за да си оправя клиповете. Охо. Ще сплета чорапи от тебе. Охо, чорапи ли плетем? Плетем. И ще се върна, когато си набутам буклуците. И така, хора, набутах си буклуците тук. Я отида да убия онзи. Ей. Я тук бе карам тук. Ама види. Ломай. Как се скочи. Без насилие. Без насилие, без насилие, без насилие. Лаги. Това не съм проблемно. Вижте какъв съм на PvP. Всъщност на PvP не съм много добър. Тоест, преди се учех на PvP. И сега се подпуснах, защото бях в един PvP сървър тук. В тази Майнкрафт. Мила. О, фак. Ами... Так. Откъде са? Явно си имаме близа пустинка. Чао!